Здравейте! Сега ще ви покажа как да си сложите папка в папката, на Apple устройства, които са с най-новата операционна система, именно iOS 7. Във всяка папка може да има по 14 страници с приложения, по 9 приложения на страница, което прави по 126 приложения във всяка папка. Но с това нещо може да си направим колкото си искаме приложения, колкото си искаме папки в една единствена папка. И най-хубавото е, че вече Newsstand може да се сложи в папка, а не както преди да се седи някъде самотно настрани. Така, за целта трябват ето тези два пръста. Така, какво трябва да направим? Цъкаме два пъти върху Home бутона и трябва да с този пръст да задържим папката, която искаме да преместим. Ето. Така е, излиза ни този екран, връщаме се на него и сега избираме папката, в която искаме да сложим тази папка. Ето, вижте как остава така някаква сивичка, приплъзваме си я. И е вече вътре. Сега, ето пак, два пъти Home бутона. Първо два пъти Home бутона, след това задържаме папката. Ето, излиза ни пак този екран. Връщаме се. Отваряме папката, в която искаме да сложим тази. Препровлачваме, натискаме Home бутона и всичко е така. Благодаря за гледането.